Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще си говорим за операции, а именно поставяне на импланти на гърдите и повдигане на вежди. Това са две операции, на които се подложих преди малко повече от 2 месеца. И това е последното видео от поредицата. Долу в описанието ще има линк към предишните видеа, тъй като те са последователни и съм се опитала максимално да ги структурирам, така че да са информативни за вас. Днес отговарям на въпроси, на които не съм до момента и не е станало ясно в предишните видеа. И също така ще си говорим малко за възстановяване след първата седмица и за двете операции. Готова съм някои от вашите въпроси, така че нека да започваме. Първо искам да поговорим малко какво се случва след първата седмица с поставянето на имплантите на гърдите. След това ще пристъпим към операцията за повдигане на вежди и после отговарям на вашите въпроси. Ще стигнем и до цената. Знам, че това е нещо, което най-много ви интересува, поне с такова впечатление останах. И така, възстановяването от първият месец след първата седмица в поставянето на импланти на гърдите, всъщност се състои в това, че вие трябва да сте много по-внимателни. При мен нещата се случват бързо. Както вече споменах и в предишните видеа, не мога да кажа, че съм усетила възстановяването така, както другите. Затова и видеото в момента е смесено, защото при мен наистина всичко стана светкавично. Изненадах се от реакцията на тялото ми, от това, че много бързо се справя с операцията. Аз се почувствах добре след няма и една седмица, вече се чувствах окей, започнах да си правя разни неща вкъщи, както казах, разхождах си кучето. Не съм тренирала, това е единственото нещо, което съм усетила като някакъв минус, иначе доста бързо започнах и да шофирам, което може би беше нещо, което усетих така леко като напрежение, че трябва да дам стъпка назад, защото усетих едно напрежение в гърдите. Но като изключим това нещо, бих казала, че съвсем нормално след 6 седмици аз се върнах и към тренировките. Като тук искам да кажа, че аз по принцип тренирам акробатика и въздушна йога и това нещо ми е забранено за момента. Мога да тренирам долна част във фитнеса, примерно, дори с тежести, но е изключително внимателно трябва да усещам дали реално имам някакво напрежение в гърдите. Искам да ви кажа, че се опитах то сравнително наскоро, преди една седмица, да се кача на един пилон и веднага усетих напрежение, т.е. още тялото ми не е готово. Също така, когато лежа по корем, усещам, че тук има чуждо тяло, така че все още съм в възстановителен период и изцяло ще се доверя на моята докторка Аслъдатла за самите препоръки, така че не бързам. Ще дойде времето и на тренировките, и на йогата, и на всичко, и на натоварване на горната част. Това е един минус, но какво да ви кажа, много зависи и вашия лекар какво ще ви каже, защото имам приятели, които точно след 6 седмици са започнали да се тренират напълно нормално и в фитнеса с тежести на горна част. На мен докторката ми обясни, че съм по-дребничка, че трябва да внимавам повече и разбира се, слушам, поне това. Може по-рано да съм се върнала към някакви нормални дейности, но за тренировките ще си спазвам указанията, докато не почувствам, че тялото ми е наистина готово. За момента 2 месеца и почти половина след това усещам, че не е. Така че това е един минус и бих казала най-големият. Всичко останало при мен, аз вече си спя настрани от доста време, белезите ми зарастват, не са нещо фрапантно. Аз в миналите видеа казах, че бързо съм спряла антибиотици и всичко. Единствената грижа е след 2 седмици, тъй като аз преди да си тръгна за България, прегледа при докторката, тя ми сложи на лепенки, които стоят 2 седмици. След това 2 седмици се мажете с един крем, който е против белези. Така че това е единствено като грижа, че трябва да се пазите и да бъдете внимателни. Относно гърдите е това. Относно операцията за повдигане на вежди, в миналото видео обясних защо вместо блефаропластика е направено, така че ако се интересувате там, може да го гледате това видео. То е третото от поредицата. Та, както вече казах, за повдигането на вежди, аз искам да ви кажа, че само ако бях направила тази операция, изобщо нямаше да усетя, че съм оперирана. Само имах оттоци и след това абсолютно нищо. Единствено, може би от 2 седмици, вече да кажем след първия месец и половина, на мен ми започна да ми се връща тук чувствителността, защото всичко е изтръпнало, нали, неподвижни сте тук в зоната на челото и тук някакси се усеща сякаш просто ви изтръпнала главата и понякога се усеща един сърбеж, който започнах наскоро да чувствам и е малко странно. Усещам го, седно ви сърби ухото отвътре или седно ви сърби крака, когато сте с обувка. Нещо подобно. Малко е неприятно. Очаквах доста по-често да го усещам това нещо, тъй като говорих с моята координаторка от Medical Courage, която ми беше в Турция. Там всъщност тя ми обясни, че при нея има доста голям сърбеж, тъй като се е подложила на същата операция преди време, така че това е нещо, което очаквах да усетя доста повече. Пак казвам, при мен възстановяването е светкавично бързо. Моя позната въобще не се възстановяваше по този начин, доста по-трудно, имаше болки, бяха и забранили да се надига от леглото, така че
предполагам, че много зависи от хирурга как работи, от вашето тяло, точно какво се случва. Тя имаше 6 шева, аз имах 4 шева в главата. Относно белезите, всичко ми е скрито тук в косата, тук горе. И тук горе със сигурност нямам белег. Аз видях, когато започна да ми се бели това нещо, горе-долу на третата седмица всичко беше паднало. Нямам останал белег. Тук се възстановява по-бавно. И все още има едно такова стягане, но мисля, че ще остане минимален, ако въобще остане белег. Така че относно това също нямам никакви забележки, но имайте предвид, че примерно на тази моя позната белега е видим, не е под косата и не знам на какво се дължи това. Може би е хубаво да се обсъди с хирурга ви, за да сте запознати максимално. Относно тази операция, смешно е когато чувствителността започне да се върне само от едната страна, при мен още не се е върнал изцяло от другата, така че очаквайте ни такива моменти, в които веждата ви може да се дига нагоре и вие да не усещате и да се смъква в последствие много бавно. Така случват се такива неща, да го имате предвид. Хубаво е много добре да се информирате, за да не се плашите от самото възстановяване. Малки неща са, но може, примерно, да си мислите, че нещо не е наред. Пък това е съвсем, но съвсем нормално. Аз, например, за каквото съм имала въпроси, веднага съм се свързвала с Medical Courage, които са здравен информативен център и ме съпътваха през цялото време. Така каквото съм имала, съм сочвала като въпроси към Звезди и към съответно лекарката, така че хубаво да имате контакт бърз, за да ви максимално спокойно и да не се притеснявате. И сега мисля, че е време да преминем към въпросите. От колко време искаш да си сложиш импланти? Всъщност при мен това решение много бързо се случи. Аз друг път съм коментирала темата в YouTube. Знаете, че аз бях дори до някаква степен против и истината е, че миналата година отидох на едно пътуване и с моя приятелка просто в чужбина си купихме някакви пуш-ъп сутиени. На мен не бях носил пуш-ъп сутиен от гимназията. Просто видях колко пропорционално ми стои тялото. Видях, че всъщност ще има възможност да нося много повече дрехи, които аз не нося. И може би ви звучи малко смешно, но това е свързано с работата ми. Искам да ви кажа, че в момента съм на проект в Гърция да снимам дрехи за български брандове. И истината е, че ако аз нямах импланти сложени в момента, може би нямаше да дори 90% от тези дрехи да ми станат, просто защото аз съм много дребничка. Наистина ми е от полза това нещо. Имало е брандове, които много харесвам и не сме работили заедно, само защото аз не мога да вляза в техните дрехи, просто не ми стоят. Виждам, че ми е в полза. Така че за мен не е глупово, въпреки че за някой от вас може да бъде, нали, всеки си преценява сам. Така че това решение за мен, аз не се плаша от такива неща. Ако искам нещо да направя, просто го правя и това не ме притеснява по абсолютно никакъв начин. Така че горе-долу преди една година взех това решение. Веднага се свързах с Звезди, тъй като съм много доволна от подбора на лекаря, който ми беше за операцията на носа и имах и доверие. Веднага и казах какво искам да си направя. Барабар с повдигането на виждане, то беше блефаропластика, но да. Така че нямах такъв страх аз лично. Здравей, Вики, искам да те попитам дали имаше болка, особено в гърдите. Болка имах, може би, един ден. И то не беше болка, а страшно стягане и дискомфорт. Болка, не мога да кажа, че съм имала, защото аз не си пиех дори лекарствата, след като ме изписаха от болницата само първия ден, третия де-факто. При мен болка наистина не е имало. Имало е някакъв дискомфорт в някакви моменти. И то първата седмица. След това аз бях като... Мои приятели ме питат всичко наред ли, аз съм една такава ми... Да, забравих вече, че съм оперирана. Така че просто съм късметлийка в това отношение, но предупредиха ме хора, че много боли преди това. Така че ви го казвам да сте подготвени. Не искам тук да ви кажа, не боли изобщо нищо. Това е моето тяло. Това е... Така се е случило. Прекрасна си, сякак на операциите ли са начин да се заобича човек? Аз разбирам защо някои хора са много объркани от посланието, което пускам в видеята ми в момента с тези операции, защото преди 4 години имах видео, в което говоря какво е да си момиче с малки гърди, че всъщност аз се приемам такава каквато съм. Тук идва едно объркване или по-скоро различно възприемане на ситуацията, защото много хора вече мислят, че едва ли не това е фалшиво, че аз преди съм го говоря, пък ето не се приемам и съм си сложила импланти. Всъщност за мен това не означава, че аз не се приемам. Аз имам супер много снимки по бански. Съм се снимала по този начин, говорила съм открито по темата, не съм ходила с пуш-ъп сутиени до миналата година, което пробвах, нали? По никакъв начин аз не съм имала и комплекс дори от това нещо. Просто в един момент реших, че аз се променям, харесвам и да съм по-женствена и в един момент започнах да виждам гърдите като нещо по-женствено. Истината е, че преди време аз съм била много в мъжката ми енергия, аз общувах основно с мъже, въобще не носех рокля, не носех поли, обличах се с широки дрехи. Променям се, раста, когато аз си създадох
YouTube канала бях на 19. Това е едно от първите ми видеа, вече съм на 24 години, скоро ще правя 25. Хората се променят, менят си мисленето и аз разбирам откъде идва това объркване и много хора няма да разберат, че всъщност това, че аз съм си направила еди каква си операция, не означава, че аз не съм се харесвала и приемала. Не, за мен това е начин аз да подобря нещо в себе си, което примерно ме дразни. Не съм си променила самочувствието. Не, единствената промяна е, че съм си улеснила работата и с носа, и с гърдите. Това е. Това завеждите се и лично моя глезотия. Признавам си го това нещо. Можеше и без него. Аз се радвам, че съм си го направила. Много хора въобще няма да забележат, но не мога да го обясня. Няма как някой да го разбере, ако не го мине. И ето, аз съм била от тези хора, които биха осъдили, може би, преди някой, че си направи операция, защото за мен е било липса на любов към себе си. В момента го виждам просто като човек, който е отворен към промените и който вижда, че нещо може да бъде по-добро. Не казвам, че е правилно, не казвам, че е необходимо. Тези видеа ги правя само за да информирам хората, които биха се подложили на такива операции, защото мен са ме информирали други, примерно ютубъри или като цяло съм питала хора, нали, лице в лице, и за това го правя. Честно казвам, не ме интересува дали някой мисли, че не се приемам. Това си е лична моя работа. Аз ако исках, можеше примерно това за веждите да не ви го казвам изобщо. Но за мен е важно, че мога да помогна на някой, който иска да си го направи. Може ли повдигането на вежди да коригира цялостната асиметрия на лицето? Като цяло не мисля, че асиметрия може да се коригира. Съвсем нормално съвсем нормално е ние да имаме асиметрия, по принцип сме асиметрични и ръцете ни, едната ни половина винаги е малко по-голяма, ако си видите ръцете, едната със сигурност ще ви е по-голяма, гърдите, очите, абсолютно всичко това нещо нормално. Има как да се подобри малко, примерно при мен, нали, сега не знам какъв точно ще е крайният резултат, има още време от възстановяването, но със сигурност аз си виждам подобрение в асиметрия, не може да е перфектно, но цялото ми лице е асиметрично, едната част е по-напред от другата, тук също е различно, това е нормално, просто може да го подобри до някаква степен. Здравей, в крайна сметка те консултираха ли те да направиш брау лифт вместо блефаропластика? Да, в предишното видео обяснявам защо. Може да го гледате, ще има линк долу в описанието. За колко години се съдържа ефектът от брау лифтинга? Бързо възстановяване. Благодаря много. По принцип се, нали, това, което пише в интернет е, че се задържа до 12 години този ефект, но хирурзите могат да ви кажат реалистично какво се случва. Никой не може да ви гарантира, че това нещо ще трае години, еди колко си години и после трябва да се повтори, например. Това е едно връщане на процеса на забавяне. Примерно, преди време моите вежди са били толкова надолу, преди няколко години и в момента те са все едно са ме подмладили малко, което да, звучи глупово, аз съм на 24, но това е истината, че с времето цялото ни лице увисва. Това е съвсем нормален процес. Де факто, тук нататък то ще продължава да се случва това нещо и в някакъв момент най-вероятно пак ще се наложи да повторя операцията и сега много зависи моят ген какъв е, много зависи как се грижи за себе си, много зависи поддържам ли се. Така че не мога да кажа със сигурност, но по принцип се води, че ефекта трае години, нали, се подмладява, примерно един човек на средна възраст може да се подмлади 10 години с такава операция, нали? Видимо. Какви импланти избра, форма, тип поставяне, размери и типа на самите импланти? Това е нещо много интересно, което искате да знаете. Така, моите импланти са Motiva имплант, като дясната ми гърда е с 315 кубика, лявата е с 275. Кръгъл модел са с висок профил. Исках висок профил, просто защото искам да имам някакъв обем тук, не исках да са капковидни, исках да са кръгли импланти. Разликата в размера е заради асиметрията, която имах. Също това го говоря в видео номер 2 и мисля, че има видео номер 1. Там може да намерите още повече информация, но такъв тип са моите импланти, такъв тип исках. За марката се доверих изцяло на лекарката, след това направих много хубаво проучване, когато обсъдихме с нея, така че това е една от най-добрите марки и се води, нали, най-препоръчвана. Такива са моите гърди. Разбира се, тези неща се обсъждат с хирурга ви, кое е най-подходящо за вас. А тук дали е сложено подмускулно? Да, подмускулно са ми гърдите. И тук е един въпрос, ще отговоря на него, въпреки че се повтаря един от тях. Боли ли те много след операцията, има ли кой да ти помага? Да, за болката вече отговорих, но има ли кой да ти помага? Аз на петия ден се върнах в България и изпратих сестра ми обратно при родителите ми, тъй като те живеят в друг град. Изпратих я просто защото усетих, че нямам нужда вече от придружител. И тя миличката умря от скука там в Турция, докато бяхме, защото просто бяхме в една стая и тя си стоеше, нали, на телефона. Така че аз нямах нужда от придружител, даже си взех
кучето, той беше при приятели, взех си го много бързо и нямах никаква нужда просто от помощ. Минимално нещо да се е наложило. И последен въпрос, най-чаканият. Колко струва операцията на бюста и с какви импланти? Имаше такъв въпрос за повдигането на вежди, не съм го извадила, но тук ще отговоря. Цената на поставянето на импланти на гърдите беше 5000 евро, цената на повдигане на вежди беше 3000 евро, като това ми включваше общата цена, ми включваше таксите в болницата, операциите, всичко, което включват услугите на Medical Courage, ми включваше превод на документи, преводач с мен, т.е. придружител почти навсякъде. Т.е. аз просто отидох, казах, искам еди каква си операция при еди кой си лекар и от тук нататък аз нямах никакви грижи. Нищо не съм организирала, аз за нищо не съм била отговорна, единствено отидох там и отговарях на някакви въпроси и това беше. Medical Courage по принцип няма такси, те са здравен информационен център и тяхната цел е те да ви свързват с специалисти в различни точки на света. Те просто партнират с болници и специалисти, така че няма допълнителни такси, просто работят с определени подбрани хора, не с абсолютно всички. Аз се доверих на тях, защото благодарение на тях взех решението да си оперирам и носа. Останах много доволна за нито един момент и преди и сега не съм се притеснявала, не съм го мислила, не ми е било неприятно по някакъв начин. Аз до последно даже преди това бях много натоварена в София и нямах търпение това да се случи, защото се чувствах все едно отивам да си почина и то до някаква степен беше и така. Оставя техни контакти долу в описанието. Ако имате въпроси, може да се свържете с тях и моля всъщност за техните услуги да се свързвате директно с тях, тъй като може аз да не съм достатъчно информирана. Ако имате още някакви въпроси, на които не съм отговорила в това или в предишните видеа, пак казвам долу, ще има линк в описанието, моля ви задайте ги в коментарите и ще ви отговоря. Благодаря ви за вниманието, до скоро и ще се видим в следващото видео. Сега обработвам видеото и виждам, че съм пропуснала един въпрос, който може би е важен, а именно в коя болница се оперирах. Операцията ми беше в болница Medical Park. Миналата година, когато се оперираха носа, също се оперира в една от техните болници. Те всъщност имат няколко. Така че съм очевидно, щом отивам втори път там, съм много доволна от обслужването, от персонала, от чистотата в болницата, като цяло от отношението, храната. Ако някой ми пита дали съм била хоспитализирана, най-вероятно ще кажа не, защото усещането е такова, сякаш ти си на почивка, не си в клиника. Това е краят на видеото. Много искам да благодаря на доктор Асладатула за добре свършената работа, за това, че ме остави щастлива и доволна. Искам да благодаря на Medical Courage за това, че бяха до мен през цялото време и че ми носят едно спокойствие, което не мисля, че някой друг може да ми донесе. Ако имате някакви въпроси към мен или към Medical Courage, моля, оставете ги долу в коментарите, за да можем да ви отговорим. Благодаря ви и до следващото видео!